Меркурий ще транзитира в знака на Риби до 3 март. Меркурий ще повлияе най-много на водните знаци – Риби, Рак и Скорпион. Меркурий в Риби е специфична позиция на тази планета, тъй като Меркурий естествено управлява логиката, анализа и рационалното мислене, докато Риби символизира интуицията, въображението и подсъзнанието. Когато Меркурий е в този знак, има сливане на интелект и емоции, което може да донесе както предимства, така и предизвикателства. Какви са характеристиките на Меркурий в Риби? Интуитивно мислене. Умът работи повече чрез чувства и предчувствия, отколкото чрез логика и анализ. Богато въображение. Отличен аспект за художници, писатели, поети и всеки, който се занимава с творческа работа. Мислите са отцветени от мечти, вдъхновение и видения. Емпатия и състрадание. Речта често е нежна, пълна с разбиране и чувствителност. Интуитивно се усещат емоциите на другите хора. Липса на фокус. Логичният анализ и точната информация не са силните страни на Меркурий в Риби. Мислите често са разпръснати и може да възникне объркване. Духовна и мистична интелигентност. Хората при тази позиция имат засилена склонност към мистицизъм, духовни учения и символизъм. Привличат теми, които надхвърлят материалния свят. Възможно неясно изразяване. Понякога мислите не могат лесно да бъдат изразени с думи, което може да доведе до недоразумения или неясна комуникация. Любов и комуникация. В емоционалните отношения Меркурий в Риби дава романтичен начин на изразяване. Любовните послания често са пълни с символика, емоция и нежност. Тази позиция може също така да доведе до склонност към идеализиране на партньорите и вяра в вечната любов. Съвети за всички и особено за хора с Меркурий в Риби в личният им хороскоп. Научете как по-добре да организирате мислите си, за да избегнете недоразумения. Използвайте дарбата си за творчество. Пишете, рисувайте или правете музика. Творете както можете. Осъзнайте склонността си към идеализиране и се опитайте да погледнете по-реалистично на фактите. Намерете баланс между интуицията и логиката, за да вземате по-добри решения.